Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Николай Колев се интересува от това дали гумите във Формула 1 са пълни с азот, на колко атмосфери са напомпани, могат ли екипите да регулират налягането. Значи, гумите наистина се пълнят с азот, защото той в по-голяма степен, в крайна сметка, може правилно да реагира тогава, когато има промени в температурите, изобщо разширенията и всички други важни елементи в работата на гумата с азота стават по-лесно. Що се отнася до това как се помпат гумите, знаете, че Пирели преди всеки състезателен уикенд има минимално предписани стойности, с които трябва гумите да бъдат напомпани. Те са в PSI, това е мерната единица, която те използват, паунд върху квадратен инч. В крайна сметка говорим за стойности около 20, 22,5, 23 PSI, което приблизително прави от атмосфера и 36 до приблизително атмосфера и 4, малко над десетичната запетая. Що се отнася до това, дали тези стойности могат да бъдат променени от екипите? Да, могат, но над определената минимална граница, която Пирели предписва, за да работят гумите както трябва. Примерно в Джеда, в едно от първите състезания за годината, Луис Хамилтън в опита си да минимизира недозавиването на колата, някак си да я направи достатъчно стабилна, увеличи налягането в задните гуми, доста над предписаната стойност, и в крайна сметка в квалификацията знаете, че нещата никак не се развиха добре за него, а и в състезанието. Така че имат възможност, разбира се, да играят с тези налягания. Всички биха искали те да са по-ниски, защото тогава контактната площ малко се увеличава, но за съжаление това не е позволено и си спомняте, че имаше доста проблеми с спукване на гумите, с разкъсване на бордовете, и в крайна сметка това е ситуацията в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.